Гулемият национален протест с искане за оставка на премиера Бойко Борисов, правителството и главния прокурор Иван Гешев премина под полицейски блокади, сблъсъци, използване на сълзотворен газ срещу граждани и арести. Той започна рано тази сутрин в 8 часа, когато стотици хора се събраха на площада пред бившия партиен дом в София, за да посрещнат депутатите в първия ден след лятната им ваканция. Демонстрантите замеряха униформените с бутилки, храни и хвърляха бомбички. В резултат на сблъсъците има пострадали протестиращи и журналисти, както и полицаи с контузии. Министър-председателят Борисов не удостои с присъствие откриването на новата сесия на Народното събрание, но президентът Румен Радев държа реч. Той бе бойкотиран от парламентарните групи на ГЕРБ и Обединени патриоти, които напуснаха пленарната зала в началото на обращението му.